Милиони бежанци от Ирак и Сирия могат да тръгнат към Европа. На вчерашната среща в Брюксел стана ясно, че има отчетлива тенденция за увеличаване на броя на хората, идващи към Европа. От комисията предупреждават, че се очакват по-големи вълни от досегашните и призовават за спешни мерки. Ние до кога ще го стискаме? Аз им казвам, колеги, ние сме дали сигурно 200-300 милиона повече, като сложиш увеличението на заплатите на полицията. Сме дали огромни пари в момента. И вие гласувате за Италия пари, за Гърция пари, за Македония пари, за Сърбия пари. България все едно ни няма на външната граница. Ние е ли сме гореща точка или не сме? Ние и сега сме гореща точка. И затова са страховете на българите, че тази вълна в един момент, това цунами, което се движи около нас, колкото повече се загражда Средиземно море, защото там са военни кораби от цяла Европа, спират бежанския поток, Гърция има правителство, ще стабилизира границите и те ще дойдат на нашата граница. Другата седмица Еврокомисията ще предложи актуализация на европейския бюджет, за да отпусне още пари за Сирия и лагерите в съседство.